Без пари направо. Можеше и без пари, да. През дългите години, когато не е било прието да се заплаща за тази дейност, хората сега трудно приемат аргумента, че все пак това е труд, който трябва да бъде оценяван по някакъв начин. Трябва да се плаща. Отговорностите стават все повече. Всеки очаква едно изпълнение на дадената дейност, но всъщност никой всеки иска да е безвъзмездно. Да. Действително хората реагират остро, защото домоуправителите го правеха на добра воля, а не получаваха пари за това. Но пък, може би, ако получават заплата, те биха били по-мотивирани. Ами относно мотивацията, може би да. Най-малко ще има едно вътрешно удовлетворение, че този човек след работа, защото всеки си е ангажиран по някакъв начин, има си ангажименти, той или за да хване някоя администрация, напуска работа, рискува по някакъв начин, или си взема отпуска, за да свърши общи дела и така нататък. Все пак това е възмездно. Това е добро. Но иначе хората, които са се ангажирали, те имат така доброто съзнание, че искат да направят нещо в техния ход, да се промени нещото, да движат нещата, наистина да облагородят нещата пред вратите на хората. Реално, защото това е, когато ми идва гост, той не влиза само в добре уредени апартаменти, да минава през всички боклуци на входа, незатваряща се врата и така нататък. Искат да живеят в по-добра среда. Да. Относно тази част, те имат мотивацията. Ако и тя бъде възмездна, още по-добре е за тях. А какво се случва, когато се избира домоуправител по някакъв ред, а избрания вече домоуправител не желае да вземе тази позиция? Ами, сега действащата нормативна уредба беше доста така задължително. Много рядко, ако някой бъде предложен, може да откаже да заеме тази длъжност. Много от етажните собствености, с които съм говорил, са си направили някакъв ротационен ред. Примерно човек, който работи в чистота, примерно, без да искам да обида някой или нещо подобно, понеже е неговия ред, той бива избран за домоуправител. Естествено, той дори да има доброто желание на намерение, не може да се справи с тази дейност. По закон беше, че за да откажеш избора ти на участие в управителния съвет или избора ти на домоуправител, трябва да изтъкнеш определени здравословни причини и трайна невъзможност да упражняваш тази дейност. В противен случай нямаш право да откажеш. Точно така. Дори да съм... Ако събранието реши и кажат, ти ще си домоуправител, защото е твой ред тази година или тези 2 години, които идват, просто ставаш домоуправител. Добре, господин Добрев, ви обяснихте преди как е било, а сега по същия начин ли е? Пак не може да се откаже. Ами, сега точно след като бъде обнародван закона, ще се види. Аз искам да направя едно уточнение. Да, закона беше приет на 13 юли на второ четене в Народното събрание, но все още не е влязъл в сила и не е обнародван в Държавен вестник. Тогава вече като излезе, може да се направи наистина един много задълбочен анализ. Всичко, което е обществено достъпно, е коментари от различни медии, събрана информация от участници в заседанията и така нататък. На практика има дори в сайта на Народното събрание само изнесените 2 проекта на законопроекти, които още януари бяха разглеждани. Така че един обстоен юридически анализ може да се направи едва след като законът вече е факт. Той все още не е факт. Разбирам, но от човешка гледна точка, един човек, който не желае да бъде домоуправител и да бъде задължен, той според мен няма да върши
задължения. Тук сте абсолютно права. И въпреки, че закона налага по този начин да бъдат избирани самите хора, когато даден човек каже, не ме занимавайте, какво няма изобщо да се занимавам и той не работи, и винаги се намира някой, който е по-ангажиран, така да се каже, и се сменя просто домоуправлението. Да. Има и една друга опция, която е много добра, професионален домоуправител, който не е живущ в блока. И аз първоначално си мислех, че когато човека, който се занимава с конкретния вход или блок, не живее там, не е достатъчно мотивиран, но явно не е точно така. Да, не е така. Значи, професионален домоуправител не е в нашия случай едно лице, което да кажем, ето, това е много хора от нашите клиенти идват и ни казват, това ли е нашия домоуправител, когато ти да част от екипа си? Да. Това ли е нашия? Той ли отговаря вече за нас? Това е лицето, което наистина отговаря за този вход, но той е представителното лице на цял един екип, който стои зад него. Реално си има това лице за контакт 24 часа в денонощието при нужда от аварийни или някакви ситуации, при възникнали проблеми в етажната собственост, скандали, спорове и така нататък, на което няма как човек да не стане свидетел. Реално си има човек, който отговаря за инкасирането на тази етажна собственост. Счетоводител, който отговаря за всички приходи и разходи от дадената етажна собственост. Менеджер, който контролира цялостната дейност по изпълнението, който хората също познават, имат координат. Дори по дадения човек, ако имат някаква забележка към него, веднага се обаждат, разбира се какъв е проблема и се отреагира. Това е професионален домоуправител, е ежедневна работа на цял един екип. Докато един нормален домоуправител може да отдели 2 или 3 часа след работния си ден, ние работим... И то не всеки ден. Точно така. Ние работим цял екип от хора. Точно това ни е работата реално и през деня. Добре, ние ще продължим нашия разговор, но след рекламите.